Да продаваш на някой пазар е по-достъпно от всякога. Ето го лесния процес. Стъпка номер 1, превеждате страниците. Хората, които не знаят, DeepL превежда много добре. ChatGPT не е чак толкова. Превеждате рекламите, които вече работят в съответния пазар, в който вече продавате. Пускате рекламите, моделът е същия, езикът е различен, всичко е едно и също. Разликата е за колко време стигне стоката от България, примерно, но теоретично може да се намерят складове и там, така че това може да се оптимизира. Важното е да тествате в началото и да видите как става. Най-хубавото нещо в нашия бизнес е, че много лесно стъпваме на различни пазари. Не са хранителни добавки. Ще повторя какво казва, защото съм на микрофон, пък ти нямаш. Всъщност това, което Ники каза, беше, че в другите държави, когато взимаш производител нещата, мога да скалираш. Но примерно за някои неща, ако са някакви физически продукти, които трябва да слагаш етикети, всъщност етикетите са на хранителните добавки проблем. Не можеш да произведеш всичките с едни и същи етикети, ще направиш други етикети, но трябва да е на съответния език, на локалния език. При нас също локализираме книгите с местни преводачи, не само с AI. Дизайнът е по-достъпен за всички. Това е нещо, което много хора знаят, много хора, които сега започват не го знаят. Креативите станаха по 0 лева, вместо брани колко плащаме, 15 лева плащаме на креатив. UGC видеята паднаха от 300 лева на 30 лева. Повече креативи е равно повече възможност да продажби, повече неща тестваме, повече кукички, повече визуални елементи. Урока е тествайте много повече неща.